Здравейте! Днес ще плетем тези красиви плетеници, образувани от кръстосани дълги бримки. Плетката е от 2 реда и 7 бримки, 2 от които в опаковата част и 5 в лицевата. Да започваме. Първият ред е от опаковата страна. Крайната бримка сваляме и плетем 2 лицеви, 5 опаки, придружени с наметка. 1 опака, 2, 3, 4, 5, 2 лицеви. Още веднъж. 1 опака, 2, 3, 4, 5, 2 лицеви. Крайната бримка лицева. Лицевия ред. Последен. 2 опаки, изтегляме една бримка дълга, втора бримка дълга, като разпускаме наметките. Връщаме ги на лявата кука и правим кръстосване вдясно, като подхващаме първата бримка и втората промушваме през нея. Връщаме на лявата кука, изплитаме я лицево, другата лицево за задната стена. Средната бримка в плетеницата сваляме, разпускаме наметката, сваляме 2 бримки, разпускаме наметките, подхващаме първата, промушваме втората през нея и това е кръстосване вляво. След което връщаме на левия шиши двете, първата изплитаме за предната стена, втората за задната стена. Още веднъж. 2 опаки, 2 бримки разпускаме, образуваме дълги, връщаме ги на лявата кука, първата промушваме през втората и правим кръстосване вдясно. Връщаме ги на лявата кука, първата изплитаме за предната стена, втората за задната стена лицево. Средната бримка сваляме, тя се изплита в опаковата част от опаковата страна. Образуваме 2 дълги бримки, като разпускаме наметките, подхващаме втората, с лявата кука промушваме с дясната първата през нея, връщаме ги на лявата кука, първата изплитаме за предната стена лицево, втората за задната стена лицево и 2 опакови бримки. Крайната лицева. В заключение показах ви как се плетат тези преплетени вертикални ивици. Плетката е подходяща за тежки зимни пуловери. Може да се използва като основна плетка или да украсите с ивица или 2 предниците или в средата по дължината на ръкава. Плетката е подходяща и за плетене в кръг. Надявам се да я включите в плановете си за изработка на топли дрехи за вас и вашето семейство за идващата зима. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!